Един от най-съвременните и сигурни методи за изследване на периферни съдове е чрез компютър томографската ангиография, каквато се прилага в многопрофилната болница за активно лечение Свети Пантелеймон, Плевен. Методът не е инвазивен и не се изисква престой в болница. Чрез този тип изследване с 16-слайдовия скенер има огромни възможности за реконструкция, 3D образ, измерване на стенози, стъснения, съседни органи, като всичко се изобразява и анализира. Компютър-томографската ангиография на периферни съдове дава изображение на периферните съдове на двата крайника на таза на коремната аорта. Благодарение на информацията чрез софтуера на компютъра, съдът, който е избран от началото до края, се изобразява и реконструира. След като се изобрази съда, на крака може да се направят измервания за стенози, като автоматично се появява процента на стенозата, стеснение или запушване. Идеята на създаването на отделението е постепенно да се развият всички направления на съдовата хирургия. Това са венозните заболявания, техното лечение, включително и хирургичното лечение, артериалните заболявания с така наречените високотехнологични процедури, ангиодилатации и стентирания, които навлизат широко в процеса на лечението на тези заболявания. И вече от месец май извършваме и диагностични изследвания, наречени скенер ангиография, т.е. цветно изследване на кръвоносната система на крайниците по един съвременен, добър начин, модерен, който дава възможност за оценка на артериалната система на пациентите и след това взимане на правилно решение за по-нататъчно поведение. Дали пациентът ще бъде лекуван консервативно, т.е. с лекарства, дали пациентът ще продължи наблюдението си при съдов хирург или не, и дали ще бъде опериран и то точно каква операция ще му бъде предложена. Благодарение на компютърния томограф, който функционира в многопрофилна болница за активно лечение Свети Пантелеймон, Плевен, съдът може да се огледа, тъй като апарата дава възможност и за ротация, както и да се изследва поставен стент, както и каква е неговата проходимост. Апаратурата има и друга функция, която показва калцификати като тромбози и емболии. С въвеждането на диагностичните процедури ще можем да развиваме артериалната хирургия като доста мощно и съвременен подход. Ние можем да препоръчваме, да консултираме и да лекуваме пациентите във всички групи на заболяванията, като освен консервативните методи известни, се прилагат и най-съвременни хирургични подходи, като за последно време това са така наречената лазерна аблация, т.е. са в комбинация с микрохирургични техники за максимална козметика и козметично оперативно лечение, особено при младите жени. И другия вариант е така наречената склерозация, т.е. запушване на част от венозните повърхностни вени с медикаменти, които на даден етап решават проблема с разширение варикозния съд и намаляват оплакване.